Добре. Само дръжка се бори. В игра си. Още един път. Достигна го Окан с това дясно круше. Но ми се струва, че с напредването на матча, а той ще бъде само 3 рунда, малко или много този опит за атака, да, този нокдаун, отново, много тежък удар. Още един нокдаун и от тук нататък ми се струва, че този матч ще приключи. Така и стана. Жалко наистина, защото видяхме много качество Стойков, но за съжаление, нека да видим още един път, да, падна на земята. И това падане можеше и да не бъде отчетено като нокдаун. Той се сви на земята, но явно, че предишното е било чист нокдаун.